Хайде крана! Ти кой сърдит, кой разсърден? Хай, че няма тръгвам никъде аз с тях. Хайде крана нагоре. Потегляйте. Уа! Къщичката на баба Яга. Хайде им сега на кого ще му трябва кран нагоре. Ще ме базикаш, а? А на колко ще му трябва кран? Николета, какво припадна? Голяма пързулка сана. Така, горска пътека на приказките. Горска пътека на приказките. Аз съм най-отзад и съм най-рехата. И вие като он екскурзовод на леденика ни дадах чекич малко почивка, бе. Какво загребахте нагоре? Лоп. Като он екскурзовод на леденика. Хайде, цапа, лупа. Яга, айде. Още един припаднал имаме там. И аз ако падна? Чича Митко ще снима ли? Че е хубаво тихо, ама кога във Варна такава зима? Никога не е била. Кое, мамо? Което? Това е станало много красиво. Ти запросми, моля те. Какво? Ангелче да направим. Да. Хайде, Витя, снимай! Аре, няма снимай. Митко, бе! После къде ще живим, кой ще направим? Чакай, ела снимай! Ангелче иска Христа да направим. Айде, мама не да прави ангелче. Тя майка ти, тя е един ангел. Айде. Вълшебник. Пази. Внимай на това бе, няма просто. Пази. Това е клип. Давай.